I'll take the wheel. Stop gas inbound. Safe zone relocate. Gas is inbound. What up, baby? What's up, ladies? Huh? Easy win. Предната с 8, тая с 2, 3, колко там. Айде. Това ще ми и проплеорите вече. Оооо, колко бъде напликна с тея клавиатури. Боцки. Така бе, благодарение на текст. Това си било за добро. Цяло седмица къртане. Цяла седмица победи. Ей, това е. Става все по-гадни копалета.